Това тук е Клашвит. Клашвит Фокус е с вкус на горска ягода с лайка. Клашвит Актив на своя страна е с вкус на медена круша. И Клашвит Релакс с вкус на мангустин, лимонена трева и екстракт от чай хибискус. Вземи ми парите. Здравейте, приятели! Днес сте с нас да ви представим топ 3 напитки на Слави Панайотов, a.k.a. Клашара. И ако тази напитка не струва, тя ще отиде на боклука. Да започваме! Нека да започнем с Клашвит, който е с вкус на ягода и е фокус. Хубавото е, че е без захар и 0 калории. Започваме. Беше гадно. Малко е странно. Нека и детето, което ме гледа с големи влажни очи зад камерата, да опита. Операторът каза, че започва хубаво, но има някакъв странен афтервкус. На мен лично ми идва малко остър вкусът. Може би това е целта, но за момента не ми харесва, затова ще му дам 3 от 5 звезди. Оператора каза 1,5 от 5. Искам да опитам това, защото му възлагам големи надежди. Аз съм активен човек. Това е мед и круша. Клашвит Актив. Хайде да видим дали ще погади сетивата ми. What? Това мирише много яко. Име да се усеща. Така, за мен е много яко. Има вкус на круша и след това после вкуса е на мед, което е супер странно, сега не ми се е случвало. И му давам оценка 4 от 5, защото е по-добра от ягодата. Като операторът му дава оценка 3 от 5, каза, че не е нищо особено като вкус, но му харесва. Пълък. Следващото. И последният Клашвит Релакс, който е с аромат на екстракт от хибискус, с аромат на мангустин и лимонена трева. Звучи супер свежо и сладко едновременно. Ще видим дали лимонената трева ще има вкус на витамин С. Виж на компот. Айде, че допробвай, заповядай. Операторът просто трябваше да опита, но явно му хареса и взе, че го изпи почти. В началото започва по-гадно от ягодата, но после вкуса е много готин и е много сладко, а няма никакви калории, което е много впечатляващо. Оценката за мен е 4 от 5, въпреки че другия ми хареса малко повече, но и този е готин. Операторът му дава 4,5 от 5, въпреки че неговото мнение не е важно. Сега ще ви покажа финалните резултати според Вики Reviews. За мен този беше най-гаден, този беше най-хубав, този най-много му хареса на оператора, но аз съм важна. Ако и вие сте пробвали тази напитка, споделете оценките си долу в коментарите. Чао и до нови срещи!